Време е за интервюто. Официално днес. Край на регистрацията за местния вод. Срокът изтече в 17 часа. При нас сега е Росица Матева, заместник-председател и говорител на Централната избирателна комисия с най-прясната и последна информация. Добре дошли. Благодаря. Колко коалиции, колко партии, какво се получи? Днес до 17 часа подали документи за регистрация с 65 партии и 9 коалиции. Всички коалиции, тъй като последната подаде вчера документи, са регистрирани с извършена пълна проверка, така че регистрациите им са абсолютно валидни. От тези 65 партии, които подадоха днес документи, имаме един отказ вече взет от колегите, след като тръгнах от заседанието. Отказана е регистрация на партия, тъй като не е представена подписката. Внесени са документите днес около 14 часа. Подписката не е била в структурирани вид и по начина, по който изисква нашето решение. Дадени са указания незабавно на партията, че до 17 часа трябва да бъдат донесени в съответния структуриран вид. Какво стана? Но не е донесена подписката и е отказана регистрацията. Тоест, само на една юридическо лице е отказано. Да, само на една партия е отказана регистрацията. И 12 партии са регистрирани в момента при неприключила проверка. Което означава, че след като се извърши проверката на подписката, всички останали документи са изрядни, но след като приключи проверката на подписката в главна дирекция ГРАО и утре се върнат резултатите при нас, ако има такива, на които нямат 2500 валидни подписи в подписката в подкрепа на тяхната регистрация, ние ще заличим тяхната регистрация. Тоест, възможно е да има и още откази. Да. Ще бъде заличена регистрацията. Добре, предполагам, че не искате да говорите с имена. Коя е партията, на която... На страницата на ЦИК ще излязат решенията, ще бъдат публикувани, така че може да се види. Говори се много напоследък, че това ще бъдат много сложни избори. Може би най-сложните, които сме правили. Защо? Защото на някои места в София, в случая, ще се гласува не за един, не за два, за три, четири избора ще имаме. Точно така. На някои места в София. Това, и разбира обаче, се с винаги, машини. Когато има местни избори. Точно така. Да, сега малко по-голямата сложност ще дойде от това, че трябва да се гласува и с машини, и с бюлетини. В секциите с над 300 избиратели, както и при парламентарни избори. Мисля, че не бива да се притесняват по никакъв начин избирателите, тъй като последните две години, даже трета вече, доста често гласувахме с машини и смятам, че избирателите вече не изпитват притеснение от това да гласуват с машини. Те ще имат правото на избор в секцията, в която ще се гласува и с машини, да гласуват и с хартиени бюлетини. Преди известно време имахте среща с британците, които са Създателите на Smartmatic, да. Се казва точно фирмата. Така, да. Имахте среща с тях, за да бъде доработен софтуерът, така точно че да така. Пасва към точно тези избори. Какво значи доработен? Когато е сключван договора и са купувани машините и софтуера, в изборния кодекс не беше предвидено гласуване за местни избори с машини. И когато е сключван договора, е предвидено гласуването с този софтуер да бъде за избори за народни представители, Европейски парламент и президент и вицепрезидент. Затова е необходимо да бъде доработен, тъй като, както казахте, ще се гласува в повечето случаи с 3 бюлетини, само тук в София, в някои населени места, кметства с 4, за да могат да се показват така, да се визуализират бюлетините на екрана, че да бъде удобно на избирателите, да избират в кой от тези 3 или 4 вида избори желаят да гласуват, ако не желаят да пропуснат сами този избор и да се отпечатват съответно вече машинните бюлетини. Промените в софтуера готови ли са или в момента се извършват? Все още не са готови. След срещата ние изпратихме техническите изисквания. Днес получихме отговор от Smartmatic, който разглеждаме и предстои да обявим обществена поръчка, но предвид ситуацията, че днес приемаме последната регистрация на партиите, не мога да кажа повече. Предстои да разгледаме изпратените от тях документи и да обявим обществена поръчка, за да бъде избрана фирма, която ще извърши доработването на софтуера. Хората са подозрителни по отношение на машините и всяка една грешка, която се появи при тях, става повод за сериозни скандали. Дневникът е подправен. Спомнете си го това нещо. На 2 октомври Smartmatic, се появи в няколко... Да? Smartmatic поемат ли ангажимент да няма такъв тип грешка или това не е тяхна работа в случая? В случая не е съвсем тяхна работа. Това е работа на екипа, който модифицира софтуера. На 2 април сега тази година нямаше такава грешка. Такива грешки ние анализирахме тези 9 машини ли бяха или 7, при които се появи този надпис. Оказва се, че когато
Една от флашките не е с инсталиран същия обем информация, както в другата флашка. Те трябва да бъдат абсолютно идентични. Се появява този надпис. Това е грешка. Грешка, която обаче не знам защо за 2 октомври беше изписана по този начин. Обясняваха ни от фирмата изпълнител, че такъв е превода от английски. Но го коригираха за следващите избори. От тази фирма ли да очакваме 100% гаранция, че какъвто е моя глас, както съм го подал в машината, такъв ще излезе и такъв ще бъде зачетен? 100% гаранция се дава от решението и доклада на трите държавни институции, на които е възложено по изборен кодекс, да проверят съответствието на софтуера и на машините за всеки вид избор. Mm-hmm. Това са Министерството на електронното управление, Института по метрология, Института по стандартизация. Преди всеки вид избор ние им предоставяме машини и софтуера, с който ще се гласува на конкретния вид избор, модификацията на този софтуер. Те го проверяват и удостоверяват това съответствие. Именно начина, по който вие гласувате, така както сте гласували, гласа ви е записан в машината и така ще бъде отчетен не само върху бюлетината, точно, и в паметта на машината. Сега, по отношение на броенето на гласове, още един технически въпрос. Миналата година, миналият път имаше доста комични ситуации. Обърни телефона, не се вижда. Това е видеонаблюдението. Видеонаблюдението, да. Говоря, което трябва да гарантира, че всичко е наред в изборната секция. Това остава. Сега, ние като Централна избирателна комисия смятаме, че това не е гаранцията, че всичко е наред. Със сигурност не е гаранцията, че всичко е наред в действията на секционната избирателна комисия, се носи от самите членове на секционната избирателна комисия. Те по принцип са предложени от различни партии и коалиции. Те произвеждат изборите и установяват резултата. И те трябва да гарантират честността на вота, начина по който е гласувано, отчитането на резултатите, както и участието на наблюдатели, застъпници и представители на партии, присъствието им по време на броене. Ще има ли време да ги обучите? Ще има видеонаблюдение. Да ги обучите, да не допускат април, и други грешки. За 2 април бяха дадени много ясни инструкции, да, с цветови, различни цветове за предизборния ден, за изборния ден, как да бъде поставен екрана, как да бъде разположена стойката. Трябва да се прочетат обаче тези указания. Има време да го направят. Накратко, последен въпрос. Отказвате ли се от идеята втория тур да бъде не след една, а след 2 седмици, за да не, има? Ние не сме се отказали. Централната избирателна комисия от 10 години го предлага. Но не знам дали удачно в момента, след насрочени избори, след организация на вота, да се прави тази промяна. Благодаря ви. Ще можем да говорим още в следващият един месец. Благодаря още веднъж. Лека.